Здравейте, потребители на YouTube, аз съм The Legit Boy. Днес ще ви покажа как да си направите Iron Golem, Snow Golem и Wither Boss. На начало светеща тиква, Iron Block и Snow. Ще ви трябва също и на Wither скелет глава. И ще ви трябва глава да е 3. Но аз съм на креатив и затова взимам една. Ще ви трябва и пясък на душите, т.е. Soul Swan. Така, първо ще ви покажа Snow Golem. Как се прави. Ето ви един Snow Golem. Сега ще ви покажа как да си направите Iron Golem. И Iron Golem. Сега вижте, ще ви покажа как си направите Wither Boss. Така. Ето един Wither. Iron Golem се опитва да убие Wither боса. Както гледам, вижте отгоре, той не успява, защото Witherът почти го уби. Ще го следим малко време. Wither. За да си вземате такива глави, ще трябва да убиете Wither скелет. Навсякъде прави дупки. Той троши навсякъде. Това не е добре. Това ще разруши целия свят. Ето го и Wither-а. Бързо и сигурно ще убие сега прасетата. Да. И убие. И това беше от мен. И чао.